скъпи деца, скъпи родители, скъпи гости, представители на община Ардино! Приветствам ви с добре дошли на информационната среща по проект Youth Impulse for Participation, който проект е първия проект по Еразъм, който се реализира на територията на община Ардино, спечелен от юнак Ардино в челно място в националната селекция юни месец. Именно дейностите за младежко участие предполагат това. Активни младежи, които да допринасят за обществото, да допринасят за общината. И именно чрез проекта ние ще целим точно това. Участие на местната власт в този структурен диалог. Имаме и уверението на общинското ръководство, че те ще съдействат. И всичките мероприятия, които ще бъдат по този проект, са финансирани по програма Еразъм. Участието е напълно безплатно. Благодаря, че съдбата е просто, че ме е срещнал с такъв млад човек като Исус. Той е двигател на тия работи, а пък ние отдаде просто придаваме малко конски сили и машината си върви напред. Просто момчето върви и дърпа напред много футболни тук.